Значи, добро момче съм, ама беден съм. Нямам нищо. Важното е да сме здрави и да се обичаме. Карам гол в двойка. Перфектно! Ма не пали често. Нищо, ще го бутаме заедно. Важното е да се обичаме. Хе! Разкажи ми нещо за теб. Работя в международна компания. А имаш ли кола? Имам и кола. Сигурност, амбициозен. Браво! Бъдещият ми мъж трябва да бъде висок поне 190 см, да има собствен бизнес с чувство за хумор, да бъде много корав, да може да убие мечка с голи ръце, също така да е емоционално интелигентен, за да гледаме Титаник заедно и да плачем, защото ми е любимия филм, да кара Г-класа, да ме води постоянно на почивки, да ми плаща и почивки с приятелки и също така да има 4 имота. Аз живея с мама и имам куче. Какво? Куче. Какво куче, бе? Ричи. Абе, ти си ненормален, бе, боже, какъв Ама че- загубеняк. Тръгвам си, чао! Нема що.